5 начина да се предпазиш от манипулатор. Тук съм изкарал техники, които повечето манипулатори използват, за да могат да провокират някакъв тип емоция върху вас и да постигнат желаното от тях. Чрез този клип вие ще разберете как може да се предпазвате от тях, а пък може и да ги използвате във ваша полза. Все ми е тая, просто ще ви ги покажа. Мисля, че информацията ще ви бъде полезна. Първото нещо, което съм сложил, е разбирането на човешките слабости. Всеки човек има слаби места. Това са тайните му страхове, скритите желания, незабравените рани от миналото. Хората обичат да си мислят, че са рационални, но в действителност сме доста емоционални същества, движени от подсъзнателни импулси. Истинският манипулатор може да разкрие тези слабости само с наблюдение. Представете си, че сте във връзка и единият партньор често се чувства несигурен, защото се съмнява в стойността си или се страхува да не бъде изоставен. Тази несигурност може да се проявява чрез, например, много постоянни въпроси от сорта: наистина ли ме обичаш, защо не ми писа цял ден, как могат да се възползват от тази ваша слабост, например. Манипулаторът, който разпознае тази слабост у вас, може да се възползва, като дозира вниманието си. Той редува топлина и дистанция. Например, в един момент той може да направи комплимент или да покаже привързаност, а в следващия да стане студен и отдръпнат. Тази непредсказуемост кара другия човек да се чувства несигурен и да търси повече внимание, сякаш трябва да заслужи любовта. Ако знаеш какво другия човек търси в теб, внимание, потвърждение, любов, и го предоставиш дозирано, той ще започне да прави всичко възможно, за да го получава постоянно. Това е мощна форма на контрол, която често се среща в токсичните връзки. Когато сте в взаимоотношения, обръщайте внимание на повтарящите се модели, особено на нуждите, които другият изразява често. Това може да ви разкрие най-дълбоките му страхове и желания. Започнете с изслушване. Когато някой говори, забележете какво го вълнува най-много. Това често е свързано с скритите му страхове или желания. Внимавайте за думи като не мога, страхувам се или мечтая. Скриване на истинските намерения. И защо това е една от най-важните техники? Сега ще разберете. Хората инстинктивно се съпротивляват на всякакви опити за контрол. Затова манипулаторчетата никога не разкриват намеренията си. Те действат като актьори, които се превъплъщават в роля, която най-добре ще спечели доверието на другите. Да речем, че искате нещо от някой. Първо помислете как може да представите това като тяхна полза. Вместо можеш ли да ми помогнеш с проекта, опитай с този проект ще ти даде шанс да покажеш своите умения. В взаимоотношенията често единият партньор може да поиска по-сериозен ангажимент. Това често ви се е случвало, например, съвместно съжителство, годеж или друг голям етап. Вместо да изрази директно намеренията си, човекът, който разбира изкуството на манипулацията, може да подходи индиректно, като той почва да поставя семена на идеята. Вместо да заяви искам да живеем заедно, манипулаторът започва с ненатрапчеви забележки, които предизвикват мисъл у партньора. Например, забелязала съм колко добре се разбираме, когато прекарваме повече време заедно. Апартаментът ти е толкова уютен, чувствам се като у дома си. Така манипулаторът създава емоционален контекст, който подтиква партньора сам да обмисли тази идея. Създаване на желан сценарий. След като семената на идеята са посети, манипулаторът започва да говори за ползите от съвместното живеене, но без да настоява директно. Толкова би било удобно да споделяме пространството си заедно. Ще имаме повече време един с друг. Не мислиш ли колко би било добре да ти помагам у вас с домакинството, например? Всичко това се използва позитивна визуализация, за да направи предложението привлекателно.
Като тук, естествено, аз малко пренасилвам нещата. Като цяло, идеята е да го показват по такъв индиректен начин, че човекът отсреща да не се усети и да не разбере какво е истинското ви намерение в действителност. Предоставяте му илюзията на избор, вместо да поставите ултиматум. Манипулаторът оставя другия да мисли, че решението идва от него. Например, няма нужда да бързаме с каквото и да е, но забелязвам, че прекарваме повече време заедно. Може би в даден момент това ще стане естествена стъпка. По този начин партньора се чувства комфортно и свободен, докато в действителност решението вече е било насочено. Когато искате нещо от друг човек, първо се запитайте как това може да бъде от полза за него. След това поднесете предложението си по начин, който изглежда като естествено продължение на съществуващите обстоятелства. Внимавайте обаче да не преминете границата. Манипулацията може да разруши доверието, ако се почувства твърде очевидно. Използване на непряка комуникация. Пряката комуникация е като чук. Тя може да разбие преградите, но често оставя наранени след себе си. Непряката комуникация, от друга страна, е като нож в кадифе. Ефективна, но незабележима. Хората обичат да вярват, че решенията са техни, собствени. Затова майсторите манипулатори използват намеци, истории, метафори. Следващия път, когато искате някой да направи нещо, не казвайте трябва да направиш това. Вместо това споделете, пример, история, която подчертава ползите от действието. Във всяка връзка възникват моменти на напрежение или конфликт. Вместо да се справяте с проблема директно, което може да доведе до защитни реакции от другия или ескалация, умелият комуникатор използва непряка комуникация, за да смекчи ситуацията и да насочи другият към желаното решение. Вместо да каже не харесвам начина, по който се държиш, напоследък човекът може да разкаже история или да спомене външен пример. Като например казваш, чух една двойка наскоро, говори за това как си дават повече пространство, когато са под стрес и това им е помогнало да се разберат по-добре. Идеята на метода е да не подхождаш директно към самия проблем, защото по този начин хората винаги усещат, че биват нападани и ще искат да се защитат по някакъв начин или ще го възприемат навъпреки. А по този начин, индиректно, ти им показваш чрез история, метафора или така нататък, че идеята всъщност е добра и е била благополучна в други подобни обстоятелства. Така те сами ще достигнат до желанието да го направят. Така посланието достига до другия без усещане за директна критика. Изразяване чрез хумор или метафори също е добра стратегия. Изразяване чрез хумор или метафори. Вместо да обвинявате партньора, че е безразличен или е прекалено зает, манипулаторът може да използва метафори или хумор, например. Например, имам чувството, че разговарям с шефа ти повече, отколкото с теб напоследък. Това е доста често срещано. Този подход е по-малко заплашителен и същевременно насочва вниманието към проблема. Поставянето на въпроси вместо изказването на факти. Вместо ти никога не мислиш за моите чувства, непряката комуникация би звучала така. Замислил ли си се какво бих почувствала в тази ситуация? Това може би ви е задавано доста често, нали? Или по-точно, замислил ли си се как се чувствам в момента? Въпросите насърчават рефлексии и ангажиране без да предизвикват отбранителност. Това е идеята им. Как да използвате този подход в реалния живот? Заменете обвиненията с истории. Вместо да кажете не се държиш добре с мен, разкажете. Разкажете нещо просто. Направете проблема абстрактен. Ако имате разногласие относно пари, например, може да кажете понякога се чуда как може други хора да балансират спестяванията и харченията за забавления. Ти как мислиш по въпроса? Ако партньорът ви, например, е емоционално дистанциран от вас, може да кажете следното. Чувствам се като цвете, без слънце напоследък, мисля, че имам нужда от малко повече топлина. Сега, наистина просто измислям си на момент тези неща, но реално
просто е добре да хванете идеята. Важното е да провокирате емоцията по индиректен начин. Когато се опитвате да разрешите конфликт или да предадете важно послание, попитайте се как мога да превърна това в история, въпрос или метафора. Това ще смекчи посланието и ще намали риска от негативна реакция. Продължаваме с изграждане на харизма. Значи харизмата е изключително важно нещо. Това е начинът, по който хората ви приемат. Така че бъдете внимателни в момента. Харизмата е тайната магия, която прави хората привлекателни. Но тя не е вродена, тя е изкуство, което може да овладеете. Харизматичните хора знаят как да вдъхновяват, като излъчват увереност. Контролират езика на тялото си и създават усещане за интимност. Пример от историята. Джон Кенеди е бил майсторът на харизмата. Поне според мен. Неговата самоувереност, комбинирана с естествена усмивка и умението му да говори директно на публиката, го превърна в икона. Моя съвет е: тренирайте да задържите очния си контакт, говорете ясно и уверено. Помнете, харизмата е 50% език на тялото, 40% глас и 10% думи. Това е много важно да го запомните, защото повечето хора си мислят, че ако примерно само вашия глас се чува в стаята, това означава, че сте най-харизматичен и най-харесван. Всъщност въобще не е така. Най-често най-харизматичните типове са тези, които са по-мълчаливи. Това просто се усеща по езикът на тялото ви, това как се изразявате и как изглеждате. Как харизмата влияе в взаимоотношенията? Независимо дали романтични, приятелски или професионални. Хората често са привлечени от онези, които излъчват увереност, топлина и загадъчност. Харизмата е способността да привличаш другите към себе си, без да изглежда, че се стараеш твърде много. Как се изгражда харизмата? Първото е умението да създаваш усещане за изключителност. Харизматичните хора умеят да накарат другите да се чувстват специални. Например, в разговор с някого, вместо да говорите за себе си, задавайте въпроси и покажете искрен интерес. Как стигна до този момент? Това е толкова вдъхновяващо. Например, как си успял да стигнеш до тук? Как успя да се развиеш до това ниво? Харизматичният човек използва езика на тялото, като поддържа зрителен контакт, леко наклонява главата и демонстрира топлина чрез усмивка. Излъчването на увереност. Харизмата често се свързва с увереност, но не с арогантност. Например, ако сте на среща с приятели или партньор, вместо да се извинявате за несигурности, демонстрирайте спокойствие и самообладание. Предстои ви презентация или нещо от сорта и вие казвате: не съм сигурен как ще протече това, но мисля, че ще бъде доста интересно. Увереният глас, бавното и премерено говорене и изправената стойка подсилват това впечатление. Добавяне на загадъчност. Харизматичните хора често оставят другите да искат да научат повече за тях, вместо да разкриват всичко за себе си. Те разкриват истории или правят коментари, които подхранват интереса. Например, ще ти разкажа за този случай друг път. Това е доста забавна история. Приспособяване към емоциите на другите. Харизматичният човек разбира емоциите на другите и реагира съответно. Ето ти пример. Ако вашия партньор е стресиран, вместо да натрапвате собствените си проблеми, излъчете спокойствие и подкрепа. Изглеждаш уморен днес. Искаш ли да направим нещо, което да те разтовари малко? Ако искате да изградите харизма, започнете с малки стъпки. Усмихвайте се повече, обръщайте внимание на езика на тялото си и правете искрени комплименти. Комплименти, които наистина мислите, че са така. Харизмата не е нещо, с което се раждате, тя се култивира с практика. И последната точка, днешното видео, манипулиране на емоциите. Това го оставих за десерт, защото наистина мисля, че е най-важното в клипа, така че нека да го разгърнем добре. Емоциите са горивото на човешките действия. Ако разберете какво провокира емоционална реакция в някого, може да контролирате действията му. Това е опасно оръжие, но също така най-ефективното средство на манипулатора. Пример от ежедневието, да речем. Рекламите често използват щастливи семейства, за да ви убедят да купите продуктите, които нямат нищо общо с реалността на ежедневието.
Те не продават продукти, а чувства. Съветът ми е, когато искате да убедите някого, използвайте истории, които провокират емоции. Например, ако направиш това, ще можеш да осигуриш по-добро бъдеще за семейството си. Поддържане на контрол чрез балансиране на страх и обич. Слушайте сега, укрепването на връзката и поддържането на уважение в взаимоотношенията, независимо дали са лични или професионални, умелият манипулатор знае, че истинският контрол се постига чрез балансиране между страх и обич. Твърде много страх може да отчужди хората, а прекомерната обич може да доведе до загубата на уважение. Манипулаторът умело редува тези две емоции, за да поддържа стабилност и влияние. Как се поддържа този баланс? Демонстрация на доброта и щедрост. За да изградите обич, първо създайте връзка, която кара другия да се чувства ценен и специален. Знам, че преминаваш през трудности, но съм тук за теб. Мога да помогна с каквото е необходимо. Малки жестове като комплименти, внимание или дори изненадващи подаръци могат да засилят емоционалната връзка. Поставяне на граници. Балансът изисква също така да демонстрирате, че не сте лесни за манипулиране или пренебрегване. Това може да стане чрез твърди, но справедливи действия. Пример. Оценявам всичко, което правиш, но трябва да подходим по-отговорно към този въпрос. А ако някой злоупотребява с вашата доброта, покажете ясно, че това не е приемливо, но без излишна агресия. Създаване на леко напрежение. За да поддържате уважението, понякога е необходимо да предизвикате усещане за несигурност. Например, в романтична връзка винаги вместо да сте на разположение, запазете част от времето си за себе си или за своите интереси по-скоро. Това създава усещане, че не сте напълно гарантирани за другия. Внезапна промяна в поведението. Харизматичните лидери и манипулатори често редуват доброта и строгост, за да държат другите в напрежение. Един ден може да бъдете подкрепящи и страдателни, а в другия момент по-резервирани и взискателни. Пример може да бъде: знам, че направи всичко възможно и го оценявам, но все пак очаквам да се постараеш повече следващия път. Хора, това беше клипчето. Надявам се да ви е било полезно. Надявам се да извлечете максимума за себе си. И пак казвам, използвайте го с цел да се предпазите от такъв тип хора, или поне да усетите, че намеренията не са им чисти, или да усетите по-директно на къде бият, вместо да бъдете залъгвани и така нататък. Ако ви се налага наистина да използвате някои от тези техники, за да може да спечелите нещо от някой друг, използвайте ги, но знаете, в Вселената всичко е един бумеранг, така че рано или късно това може да ви се върне, но все пак техниките са вече на ваше разположение и така. До скоро!